Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Време е за актуалните новини от света на високите технологии. Тази сутрин ще ни ги представи Бойчо Попов, главен редактор на сайта Investor.bg. Здравей, Бойо! Здравей, Христо! Започваме с много интересна новина, отново свързана с Twitter. Социалната мрежа и по-скоро новото ръководство моли уволнени служители да се върнат на работа. Какво се случва? Случва се хаос. Какво може да се случва? Twitter започва всъщност втората си пълна работна седмица под управлението на новия си главен изпълнителен директор Илон Мъск с половината от служителите си, с натрупващи се загуби и с няколко неочаквани промени в плановете. Знаеш и ти, нашите зрители, в петък компанията уволни близо 3700 души. Скоро след това обаче се обърна към десетки служители, които реши, за които реши, че са уволнени по грешка или са твърде важни и ценни за промените, които предприемачът милиардер иска да осъществи. Въвеждането пък на друга от ключовите ранни цели на Мъск, добавянето на отметките за проверка на автентичността на членовете на месечната абонаментна услуга се отлага за сряда, за да се избегне потенциалния хаос по време на междинните избори в Съединените щати. Тези резки промени на събитията, описани от хора, запознати с ситуацията или пък във вътрешно фирмени бележки на компанията, публикувани в Slack, следват признанието на самия Мъск в Twitter, че компанията, която той и негови партньори купиха за 44 милиарда долара, губи по 4 милиона долара на ден. Twitter съкрати работната си сила, за да намали разходите си след придобиването. Много служители научиха, че са загубили работата си, след като достъпът им до системите на компанията, като служебния мейл и Slack акаунтите, внезапно беше спрян. А молбите за завръщане на служителите, за което съобщиха както Bloomberg, така и Insider и Platformer, всъщност показват колко бърз и хаотичен е бил този процес. Според запознати в Twitter остават близо 3700 служители, а Мъск настоява тези, които са останали в компанията, да работят много бързо за пускането на нови функции. Някои случаи служителите дори са спали в офиса, за да спазят новите крайни срокове. Иначе Twitter обяви, че въвежда нови функции в абонаментния план на Twitter Blue, като ще прилага отметката за верификация за всеки потребител, който плаща месечна такса. Само че според вътрешно фирмено съобщение на компанията, публикувано в Slack, новите сини знаци за проверка на потребителите ще се издават от 9 ноември, а не от 7 ноември, ден преди изборите. Защо се е случило това? Получили се обратна връзка, че процесът на проверка в Twitter Blue може да доведе до злоупотреби. Породило се, например, опасения, че фалшиви профили на кандидати и други политически дейци могат да бъдат представени за действителните в платформата в дните преди изборите в Съединените щати, а късно в неделя самият Мъск каза в Twitter, че ще забрани акаунти, които се представят за други хора, след като няколко топ потребители, такива с много последователи, смениха имената и снимките си, за да се представят на самия милиардер Илон Мъск. Всяка промяна на името изобщо ще доведе до време на загуба за знака за проверка, обяви самият Мъск. Бойо, Мета също анонсира предстоящи съкращения. Има ли информация за мащаба на този ход? Точна информация няма. Със сигурност обаче става дума за масови уволнения. Според запознати източници, цитирани от The Wall Street Journal, се твърди, че компанията е казала на служителите да отменят пътуванията, които не са от съществено значение за тази седмица. А всъщност това може да се окаже и най-големият етап от скорошната вълна от съкращение на работни места в технологичния сектор след бързия растеж на индустрията по време на пандемията. Планираните съкращения ще бъдат първите големи свивания на персонала в 18-годишната история на компанията и макар и в по-малък процентно изражение от, например, тези в Twitter от миналата седмица, които засегнаха около половината от персонала на Twitter, броят на служителите на Мета, които се очаква да загубят работата си, може да бъде най-големия досега в голяма технологична корпорация през годината, в която така иначе се наблюдава свиване на технологичната индустрия като цяло. Към момента
Мета има около 87 000 служители. През септември Wall Street Journal съобщи, че Мета планира да намали разходите си с поне 10% през следващите месеци, участие с съкращаване на персонала. Така или иначе и главният изпълнителен директор Марк Зъкърбърг каза по време на представянето на финансовите резултати преди няколко седмици, че компанията ще фокусира инвестициите върху малък наброй приоритетни области или растеж, което означава, че някои екипи ще нараснат значително, но повечето ще останат без промяна или ще се свият. А той каза, че очаква да завърши 2023 година с приблизително същия размер или дори като малко по-малко организация, отколкото сме днес, както каза той. Благодаря ти за тази информация, Бойо, главният редактор на InvestorBG, Бойчо Попов, с актуалните новини от света на високите технологии.